Ловът на хищници е тема, която обединява различни практики и стратегии, свързани с управлението на популацията на хищни животни. Основните хищници, които се ловуват във Видинско, са вълци, лисици и чакали. Отстрелът на хищник у нас е разрешен целогодишно. Вълци за сега никъде не са наблюдавани. Казва, че Балкана там чупрене. Имало случаи, нали, на изядени и ловни кучета. За щастие при нас вълци за сега никъде няма. Иначе основно вълци се биеха Тошевци, Раковица, тоя район. Въпреки, че миналата година беха засичали вълци чак тук района на Винарон. Масовия хищник е чакала. Огромна популация. Ловците полагат старания, отстрелват, но явно има много голямо възпроизводство. Лисицата е намаляла много, тъй като тя по-малка от чакала и чакала е изтласква. Видели сте лисици в града вече, че има, така че... Като е подгоната от нейното местообитание, тя търси къде да се спаси. А в разгара на ловния сезон за диво прасе, малцина са тези, които излизат на лов за хищник, допълни Румен Николов.